Там, където има много работа, много усилия, накрая Господ помага и дойде този шут и успях да вкарам този красив гол. Беше ли това и намигване от Господ? Много рядко от такова разстояние стрелят футболисти и то при 0 на 0 70-та минута. 0-0, 10 дистанция, тира. Какво на жуда да дадеш? Yes, claro. Разбира се, че да. Mas toda honra e toda glória seja dada a ele, até porque até aqui ele nos ajudou. Да, кажете. Успя ли вече да се климатизираш към условията в България? Да очакваме още колко хубави мачи от теб. Еспера и намели от влога за все. Си, вам успок, сега ще ви се адаптираме. Разбира се, лека по лека се адаптираме. Много скоро ще съм много по-добре. Фабио, с един такъв гол Фадига стана гол на годината миналата. Надяваме се, че това няма да ти е най-добрия гол. Мелоди във се. Еу, аз ки айнда те умелео провиня инде, майз. Най-доброто мисля, че предстои. Майз вон като на трабалян. Важно, ще продължим да работим. Два матча, два гола. Чувстваш се вече в по-добра форма, свикваш ли с отбора, с отборниците? Екипа, колега, студ. На този момент става маравиля. До сега всичко е чудесно. Това е най-хубавото нещо, което може да ми се случи на този свят. Трабалю бол, тудо перфект. Игра добре, работа, тренирам здраво, значи всичко е перфект. Бяхте гости, но видя колко много публика имаше, която подкрепеше Левски. Какво беше усещането? Поради каза, какива се си ти? Маравиля, кой забудните ти си. Чудесно, наистина, много, това е много красиво нещо, което, най-красиво нещо, което може да го види. Евертон ще влезе ли бързо и той като те във форма и в обстановката в България? Евертон в момента на Танхапи до Игуалки Волсе. Е, аз ти си жорадомито бол. Много важно за жуда, мисля, че ще ни ще помогна доста на отбора.